Пипи посреща важен гост. Една лятна вечер Пипи, Томи и Аника седяха на стълбата към верандата на вила Великула и ядяха диви ягоди, които бяха набрали сутринта. Беше чудна вечер, огласена от птичи песни и ухаеща на цветя и на диви ягоди. Всичко беше спокойно. Децата ядяха и почти не говориха. Томи и Аника си мислиха колко е хубаво, че е лято и че има още много време до първият учебен ден. А за какво мислеше Пипи, не се знае. Пипи, ето че цяла година живееш във вила Великула, обади се внезапно Аника и хвана Пипи за ръката. Да, времето си тече, а ние си стареем, рече Пипи. На есен навършвам 10 години и това означава, че най-хубавите ми години са минали. Смяташ ли да останеш тук завинаги? Попита Томи. Искам да кажа, докато пораснеш и станеш пират. Кой знае, каза Пипи. Мисля, че татко няма да стои вечно на оня негърски остров. Щом си построи нов кораб, сигурно ще дойде да ме вземе. Томи и Аника въздъкнаха. Внезапно Пипи скочи. Погледнете! Ето го идва! Каза тя и посочи към портата. После с 3 скока се озова на пътечката. Томи и Аника нерешително я последваха и видяха как се хвърли на врата на един много дебел чичо с рижи подстригани мустаци, обут в сини моряшки панталони. Татко Ефраим! Викаше Пипи и като висеше на врата му така силно зарита, че големите й обуща й се изхлузиха и паднаха на земята. Татко Ефраим! Колко си пораснал! Пипилота, Виктуалия, транспаранта, ментолка, Ефраимова, дългото чорапче. Любимо мое дете! Тък му исках да кажа, че ти си пораснала. Разбрах, каза Пипи. И за това го казах първа. Ха-ха-ха! Дъще моя, още ли си така силна? Дори по-силна? Да си премерим ли силите? Хайде, съгласи се татко Ефраим. В градината имаше маса. Пипи и баща й седнаха до нея, за да си мерят силите, а Томи и Аника гледаха. На света имаше само един човек, толкова силен като Пипи. И това беше баща й. Сега седяха и се напъваха с всички сили, но никой не успя да повали ръката на другия. Накрая ръката на капитан Дългия чорап леко потрепери и Пипи заяви: като навърша 10, ще те надвия, татко Ефраим. Татко Ефраим беше убеден в това. Но, мили мои, забравих да ви представя, досети си Пипи. Това са Томи и Аника, а това е моят баща, капитан Негово Величество Ефраим Дългият чорап. Татко, нали си негърски крал? Абсолютно вярно, потвърди капитан Дългият чорап. Аз съм крал на негрите корекоридути, които обитават остров Корекоридут. След като ме отнесе вятъра от кораба, нали помниш, морето ме изхвърли там. Така си и мислех, каза Пипи. През цялото време си знаех, че не си се удавил. Да се удавя? О, не, това за мен е тъй невъзможно, както за една камила да се прове през иглено ухо. Просто не мога да потъна заради тластините си. Томи и Аника гледаха изпитателно капитан Дългият чорап. Чичо, защо не си облечен като негърски крал, попита Томи. Нося си дрехите в куфара, отговори капитан Дългият чорап. Облечи ги, завика Пипи. Искам да видя баща си в кралски одежди. Всички заедно отидоха в кухнята. Капитанът изчезна в стаята на Пипи, а децата седнаха върху съндъка за дърва и зачакаха. Също като в театър, каза нетърпеливо Аника. И изведнъж тряс! Вратата се отвори и пред тях застана негърският крал. Беше облечен с пола от лико, на главата имаше златна корона, около шията му висяха много нанизи. В едната си ръка държеше копие, а в другата щит. Това беше всичкото му облекло. Изпод полата се подаваха 2 дебели космати крака с златни гривни на глезените. Усъм косур, филибусур, извика капитан Дългият чорап и застрашително смръщи вежди. О, той говори негърски език, каза очарован Томи. Какво значи това, чичо Ефраим? Това значи:
Треперете, врагове мои! Я кажи, татко Ефраим, попита Пипи. Негрите не се ли изненадаха, когато ти доплува на техният остров? И как още? Отговори капитан Дългия чорап. Отначало искаха да ме изядат, но когато изкубнах една палма с голи ръце, поразмислиха и ме направиха свой крал. И аз започнах да царувам всяка сутрин, а след обед строях кораба си. Въпреки че бе само малка плътноходка, отнеми много време да я свърша, защото правих всичко сам. Когато беше готова, казах на негрите, че трябва да ги напусна за известно време, но че скоро ще се върна и ще им доведа принцеса на име Пипилота. Тогава те заудриха по щитовете и завикаха: Осъмплусур! Осъмплусур! Какво значи това, попита Аника? Това значи браво, браво! После царувах и яката в продължение на 14 дни, та да стигне за времето, когато няма да ме има. В уречения ден вдигнах платна и отплувах в открито море, а на брега некрите виха: Осамкора, косамкара! А това значи: винаги си добре дошъл, дебели бели вожде. После взех курс право към Сорайбия. И какво мислите видях, щом стъпих на суша там? Моята стара вярна шхуна Одетина, а на палубата стоеше моят стар верен Фридолф и ми махаше все сили. Фридолф, рекох му аз, сега поемам отново командата. Слушам, капитане, каза той. Така и стана. Екипажът е същия и сега Лодетина е долу на пристанището. Да може да отидеш да поздравиш всичките си стари приятели, Пипи. Пипи така се зарадва, че направи челна стойка върху кухненската маса и зарита с крака във въздуха. Но Томи и Яника, без да искат, се натъжиха. Някой искаше да им отнеме Пипи. Така си мислеха те. Сега ще празнуваме, провикна се Пипи, когато отново застана на краката си. Ще празнуваме така, че вила Витликула ще затрещи. Тя поднесе обилна вечеря. Всички седнаха около масата, за да хапнат. Пипи изяди 3 твърдо сварени яйца с черупките. От време на време захапваше баща си за ухото. Чисто и просто от радост, че го вижда отново. Господин Нилсон, който до тогава спеше, внезапно скочи върху масата и смаяно потърка очи, когато съзря капитан Дългия чорап. Я, гледай ти. Господин Нилсон още ли е при теб? Попита капитан Дългия чорап. Разбира се, освен него си имам и други домашни животни, рече Пипи и донесе коня, комуто също даде твърдо сварено яйце, за да има какво да си дъвче. Капитан Дългия чорап беше много доволен, че дъщеря му се е настанила така уютно във вила Великула. Радваше се, че е взела и чантата с златните парички, та не е изпадала в нужда, докато го е нямало. Когато всички бяха сити, капитан Дългият чорап измъкна от куфара си магиоснически тъпан от онези, с които негрите бият такта, когато танцуват или правят жертвени тържества. Капитан Дългият чорап седна на пода и започна да думка по тъпана. Той издаваше приглушен особен звук, какъвто Томи и Аника не бяха чували досега. Съвсем по-негърски, обясни Томи на Аника. А Пипи събу големите си обувки за игра по чорапи. Някакъв не по-малко странен танц. После крал Ефраим показа военен танц, който беше научил на остров Корекоридут. Той размахваше копието и подмяташе щита, а освен това тъй силно шляпаше с босите си крака, че Пипи извика: Внимавай да не проданиш пода. Голяма работа, отговори капитан Дългият чорап и продължи да подскача. Ти сега ще станеш негърска принцеса. Дете мое ненагледно. Тогава Пипи рипна и затанцува с баща си. Те правиха фигури един срещу друг, крещяха, пищяха и от време на време скачаха тъй високо, че на Томи и Яника им се зави свят, като ги гледаха. Сигурно и господин Нилсон се почувства така, защото през цялото време закриваше с ръце очите си. Постепенно танцът премина в състезание по борба между Пипи и баща й. Дългият чорап така метна дъщеря си, че тя хвъркна върху полицата за шапки. Но не остана дълго там. С боен вик тя направи огромен скок през цялата кухня, право в разстатко си Ефраим. Миг след това тя го подхвърли и той полетя като метеор с главата напред, право в съндъка за дърва. Дебелите му крака стърчаха отвесно нагоре. Просто не можеше да се изправи сам. Едно, защото беше толкова дебел, и друго, защото се заливаше от смях.
Смехът му кънтеше като грамотевица в съндъка. Пипи го хвана за краката, за да го изправи, но тогава той едва не се задуши от смях. И всичко това заради някакъв си гъдел. Не ме гъделичка и простена той. Хвърли ме в морето или през прозореца, както искаш, но не ме гъделичка и по ходилата. И така се смееше, че Томи и Аника се изплашиха да не се пръсне съндъкът. Най-сетне капитанът успя да се измъкне и щом се изправи на краката си, хукна към Пипи и неудържимо я метна през кухнята. Тя падна по лице върху печката, която беше покрита с сажди. Ха-ха-ха! Ето я негърската принцеса готова! Извика възхитена Пипи и се обърна към Томи и Аника със своята черна муцунка. После пак нададе вик. Хвърли се върху баща си и започна така да го налага, че полата му пръщеше и ликото се разхвърча на всички посоки. Златната корона се изхлузи от главата му и се търкулна под масата. Най-сетне Пипи успя да събори баща си на пода. Седна отгоре му и каза: признаваш ли се за победен? Победен съм, рече капитан Дългият чорап. И двамата се смяха до сълзи. После Пипи лекичко гризна баща си по носа и той каза: не съм се забавлявал толкова, откакто разчистихме с теб моряшката кръчма в Сингапур. После излази изпод масата и прибра короната си. Да бяха видели коридутите, каза той, как се търкалят държавните съкровища под масата във вила Великула. Той сложи короната и оправи полата си, която сега беше доста проскубана. Майче, трябва да я дадеш за изкърпване, рече Пипи. Да, но добре ми служеше, отвърна капитан Дългият чорап. Той седна на пода и изтри пота от челото си. Пипи, дете мое, каза той. Тъй ли си послъгваш? О, да, когато имам време, но това не се случва често, отвърна скромно Пипи. Ами ти и тебе здрава съдта си те биваше в лъжите. Обикновено лъжа негрите в събота вечер, ако са се държали добре през седмицата. Тогава устройваме вечери на лъжи и песни, придружени от биени на тъпани и танци с факли. Колкото повече лъжа, толкова по-силно удрят тъпаните. Аха, рече Пипи. Пък аз си нямам кой да ми бие тъпан, седя си в моята самота и така си надлъгвам със себе си, че да ти е драго да ме слушаш. Но дори на гребен не ми свирят за това. Онази вечер, като си легнах, скълъпих една опашата лъжа за някакво теле, което умее да плете дантела и да се катери по дърветата, и знаете ли, вярвах си на всяка дума. Това се вика добра лъжа. Но никой не се сеща да ми бие барабан. Добре, тогава ще го направя аз, каза капитан Дългият чорап и задумка като вихрушка върху тъпана. Пипи седна в скута му и допря оваленото си в сажди лице до неговата буза. Тъй, че той се поочерни. Аника се беше замислила. Не знаеше дали е подходящо да се обади, но не можа да се стърпи и рече. Мама казва, че е грозно да се лъже. Ах, колко си глупава, Аника, възкликна Томи. Пипи не лъжи истински, а само на ушки, но тя просто си измисля. Не разбираш ли, глупаче? Каза и Томи. Пипи го изгледа изпитателно. Понякога говориш така умно, да се опасявам, че от тебе ще излезе нещо голямо, каза му тя. Беше станало късно. Томи и Аника трябваше да си вървят. Денят беше богат на събития, а да се запознаеш с истински жив негърски крал беше действително интересно. Пък и колко хубаво, че Пипи се събра отново статко си. Но все пак. Когато Томи и Аника се мушниха в леглата си, те не си поприказваха както обикновенно. В детската стая беше съвсем тихо. Изведнъж се чу въздишка. Въздишаше Томи. След малко се чу още една. Този път беше Аника. Какво тук въздишаш? Попита раздразнено Томи. Но не получи отговор, защото Аника плачеше под одеяло.